Вейте, пак е абсолютно същата секунда, даже не е минала една минута. Продължаваме до там, където бяхме стигнали. Сега, ето я палечка-малечка. Ето я пеперутката. Ако сте чели, тук палечка-малечка вързала пеперутката с нейното въже и я удушила. Шигичка вързала е с коланчето си. Там така. Ето го Чичо картач. Картач, ето той кърти тук. Нали, къртица. Що не кърти? Що да не кърти? Нали? Така. Ето палечка-малечка. Тук откъде е намерила това грудно дяло? Не знам, ама... Сори. Тук е някаква птица, която не знам. Свинарят. Тук ето свине. Вижте, това е подобие на мен. Ето вижте. Подобие на мен. Не искате да виждате как изглеждам, затова ви казвам. Затова се крия. Подобие на мен. Второ мен. Ето мен. А това е някой тук. Чичо петел. Абе тук си има петел, ма нищо. Втори петел. Карай, втори петел. Свинарят. Не. Да, така съм чела. Свинара съм го чела, затова съм го пропуснала. Ето вижте. Ето е нашата Елда. Тук тя е била твърде такава фукала си много. Като някой мисля. Като кифли. Така. Фукала се като кифла. И затова си изпатила и се фукала там. Няма си свия главата при тази тъпа буря. Ще си стоя така изпучена. Ще се фукам тук. Ще видите моята коса колко е красива с капките. Там капките. Така е направила и умряла. Някак умряла. Ще ви кажа един виц. Дивите леви. Направо голям виц. Не, сериозно. Знаете ли как една комета умряла? Отишла до слънцето и така си умряла. Не така, просто е така. Няма какво да правим. Дивите лебеди. Сега. Това ми го разказа нещо от един от къса. Сега. Ето. Това е моята домакиня. Къпе се тук. Спирам с просоците, защото вече прекалявам. Тръвчета, мръвчета. Дивите лебеди още. Ето сега. Ето ги лебедите, дивачките. Ето. С корабче. Право, те ще се качат на корабчето. Не, това не е корабче. Не знам кое това. Не знам което и. Не ме интересува. Добре, айде тук да застанем и по такъв начин. Че не ми е удобно. Тук си складирам мартинците или някои ластици. Така, ето един... Това пак е от дивите лебеди. Ето една крака, моята прислуга. Да ви показах да се къпеше. С един пичара. Моя брат. Още сме на дивите лебеди. Ето, дебелата игла. Това съм учила. Тя е отишла в канализацията, бе хора. В канализацията. Като много се фукаш като кифла, това става. Ето вижте, Славият. Това съм учила вчера, да. Точно вчера, 12 часа. Ето. Вечерта обаче. Ето. Виждате. И сега вижте колко красиво са изобразени тези листа. Погледнете колко е красиво. Още сме на Славия. Ето до тук съм стигнала. Ето това ви помага. Тук съм го върнала на възъл, който не мога да вържа. И да искам. Ето тук ще го правя. Нали го виждате? Ето те се мести така. Нали виждате? Ето до тук съм стигнала. Да, до тук. Тук съм почела и тук съм спрела. Не съм си довършила приказката, макар. Тази приказка много дълга. Ето Чичо Кончо. Държи някакъв меч тук. Кръст държи. Някакъв дълг кръст. Ето. Каната за чай. И вижте, сега една кана за чай
толкова ли е старата да я сложат за да си посадят цвете? Нали е за чай? Грозното патенце. Това го чето. Да, чето го. Ето патица и грозно пате. Не, аз го слушах също. Да, слушах го. Вчера по една приказка. Аз си слушам приказка да заспя. Ето вижте една грозна. Това е моята котка. Вижте, не е грозна. Това е красивото пате, това е грозната кокошка. Приказката се казва грозното патенце, но обаче не е патка, а кокошка. Моля. Кокошка. Кокошка е точка по въпроса. Не ми пишете в коментарите, не според с мен. Ясно ли? Милото ми котенце. Тъпа кокошка. Милото ми патенце. Тъпа кокошка. Ето, вижте сега грозното патенци. Вижте какво е станало милото ми лебече. Тук си имам лебеди, тук си продавам. Ето и лебедче не го продавам. Ето вижте. Снежната кралица. История в 7 части. Мале, част първа. Ужас. Ето така чичковците, батковците. Това е втора част. Първото е огледалото и парченцата му. Втората е момченце и момиченце. Третата каква е? Ето. Третата е цветната градина на старата старица. Както видите. Ето е градинката. Вижте колко цветенци има. Опа. Един принц и една принцеса. Гарга. Чича Гарга. Ето я чичата ми. Моята чича. Нали? Ето, още тук. Заболяме ръката да държи този таблет. Не, сериозно заболяме ръката. Дай сега другата ръка. Малко да я поизползвам, че заболя вече. Снежната кралица сме още. Ето. Вижте сега, дядо Елф. Не, това е момиче. Това е момичето Елф. Новата ера. Част 6. Лапландската и финландската. Ето. Ето е моята майка. Това е моята бивша майка, която умря. Сега си обичам да сега прочитая. Какво се случило в двореца на снежната краличка? И още други неща. Краличка. Добре, стига. Сега ще отворя на случайна страница. Това е последния си на стадия дъм. Я! Сърдечната мръвка. Я! Огнивото. Я! Малката русалка. Ще мина. Картинка. Влюбените. Вижте колко са влюбени. Погледнете бе, хора. Вижте колко са влюбени всички тук. Кофата за буклук, нали? За нищо не я биваше. За нищо. Малката киберпродавачка. Яката. Та е яката. Яката. Аз чух яката. Тълсимчето в дома на Бакалина. Бе, това ще го прочита. Не, това съм учила. Вижте чичото. Това е чичо Тони. 5 графи за една шушулка. Не ме интересува. Не искам шушулки, не искам зърна. Вижте, това е Торния бъм. Ето къде живее Торнчо. Ето го Торнчо. Ето го, виждате ли? Така малко по-близко, че не го виждате. Че слепите не го виждате. И виждате ли Торнчо? Ето така. Торнчо, ето го. Торнчо. Тук е много видео. Не уведом. Така, тук има ли някаква картинка? Градинарът и неговия господар. Ето ги господарите на градинарът. Ето ги. Виждате ли? Синегър. Какво правиш? Ето последната. Книгата с приказки. Ето ще си нарисувам нещо. Ще си нарисувам... Не знам какво ще си нарисувам. Нещо. Ето последната страница. Това да поля. Ето
Ето ги приказките. Сега ще прочита. Принцесата и граховото зърно. Палечка, дивите лебеди, грозното патенце, снежната кралица, снежния човек, снежния човек, малката русалка, новите дрехи на краля. Казва царя. Айде. Къде съм? Да. Храбрият уловен войник, малката кибрипродавачка, 5 грахови зърнца за една шушулка и други приказки. Да, и още малко приказки. Вижте, смелия уловен войник. Храбрият. Да, какъв да. Сега ще прочита няма да прочитам никаква приказка. Не, падне. Ето сега ще ви прочита всичко. Автобиография. Вие си гледайте нещо. Ето как си гледайте. Ето картинката там. Ето там си гледайте. Сега, автобиография. Ето вижте, тук пише автобиография. Не знаете, че се шегувам някой да ми напише чичата грешка. Предговор пише. Там чета автобиография. Принцесата и граховото зърно. Палечка, свинарята, елдата, дивите лебеди, дебелата иглачка, славят, 100 кила, не, каната за чай. Аз 100 кила. Автобиографията на 100 кила явачка. Да, писнем. Е нашата маса. Това съм аз, втори номер. Така не се гледа там. Така голи жени има, не се гледа. Вижте, хора, деца. Това се изгаси само. Вижте, хора. Деца, как го направим така, че си вижда и двете. Така, деца. Малко така. Ето сега. Премигва. Ето виждате, че там е за включването. Не пипаме за включване. Сега ще го изкъса в момента. Гледайте в тавана да видите. Чакам ме. Нали? Вижте моята тетрадка, където не ми пише името. Не ми пише името. Сега ще ви покажа тетрадката. Така пишем страшни истории. Искате да ви прочита една? Добре, ще прочита. Добре, някой друг клип ще прочита. Определено. Може би в следващия, който ще е след 3 секунди. Но първо ще кача тия. Айди са. Вижте каква пеперуда. Ама не може да се закачи. Вижте колко грозно пише. Вижте, погледнете колко грозно пише. Вижте тази пеперуда как. Сега ще качне на първа глава. Вижте, пеперуда на глава. Чакайте. Ама не в глава такъв смисъл, нали? Като книгите. Ето пеперуда на глава пише. Край. Пеперуда на глава и това. Вижте. Какво си има тук? Края на панделката. Това го помислих за звезда. Бе, айде, чао. Мен сам да ви покажа нещо. Знам, че малко ви е омръзна от мене, макар и. Ето вижте сега. Вижте, гледайте. Дядо Гошо прави гимнастика. Премята се. Опа. Ето пиян дядо Коледа. Това беше от... Чакайте сега. Чао! Чао, че трапия. Бай! Чакай, закрия камера. Чакай. Чао. Чао! Чакай малко за... Ама... Тази сценария не ми харесва. Ще направя си малко един такъв клип. Не ми харесва тази сценария. Как се разправям с този дядо Коледа? Чао!